То трябва с нощта да се наказваме. Казва се добър ден. Казва се, когато денят е добър. Кво ти е толкова добрето на тебе? Еми как, кое? Например, събота е почивен ден. Ма то за тебе всеки ден е почивен. Всеки ден ти е събота. Значи още не си станал и пак почваш да заяждаш с мене. Мищото няма друг в стаята за и това. Офай, че му право много боли главата, леле човек. Мило, много ли те боли главата? Ох, ужас, миличкия ми. Ще трябва да отида до съседа за хапче. Е, нали имаме в аптечката? Да бе, мило, ама аз искам Беналгин да ти взема. Той е много по-ефикасен. Беналгин също имаме в аптечката. Даже Алка Зелцър ще ти взема, защото той си е баш за махмурлук. Ще ти оправи веднага главата. Дай това го имаме. А токси въздиктобитродикцин? Абе, заминай, бе. Ти тук за едно прощение ще си изкълчиш езика. Айде, че почнаха новините. Аз съм вашият водещ, бастонос, новинарски. Колко прилича на тебе? А, прилича. То всеки мъж, който има брада и ти прилича на мене. Днес водещите теми са: проучване в страната показа как се женят хората по градовете. София, женят се на 40-45. Да улегнат малко. Там са хайлайф и са над нещата. До тогава са ларш, дискотеки, купони. Леко каза, бе. София, 40-45. Бързаш ти, бързаш. Бързаш да дойдеш да ми скапе живота. Аз знам, що бързаш, ама... Да, нямах търпение. Точно на твоя живот е за скапа. Бургас. В периода май-септември бургазли имат отворена връзка с жена си. И тя не се сърди. Чули какво пратя бургазлиите? Виж, виж какви жени имате. Не им се сърдят. Ти... Но тука... да си беше взел бургазлийка, бе. Кой те карал шокиня да си взимаш лута при това? Как само да си плащаш отоплението в тази лута зима? Габрово, там не се женят, защото си влипци отказват да платят чужда сватба. Виж, къв си бала, ма ти бе, човек! А защото... Там всички са родни. Бе? Не? Там се раждат на 30, вече оженени. И на толкова си остават. Няма млади, няма стари. Има поверие, че може би са вампири там. 100% са вампири. Ти и в твоя край са вампири, тъй като... Братца Мездра и Вини. Там е Бермудският триъгълник на България. Няма статистика за женени и разведени, защото който е отишъл там, не се е върнал да разкаже. А така... Е, казахме тук хората... Пишман новини. Тук интересни неща казва това. Пишман новините... негативни някакви убийства, престъпления, кой какво... Кубо е неща, като тук Пишман ТВ само... Ей, тук вижда твоя край, какво казаха. Кво е моя край? Какво? Какво? Ами, да не си жмал, бе, Стефане, бе. Казвали са ти хората. А те па е моя, па и те не... Па и те па да, габровския край, страшните. Айде, моля ти се. Там се на далавера да сте, се нещо да изкярите, се да тънко да минете. Е, ти по-тънко нямаше как да минеш. Аре бе, Спайдърмен, махни тая маска и влизай. Тате, ти някога влюбвал ли си се в госпожата в училище? Е, влюбвал съм се много ясно. И какво стана? Какво стана? Стана това, че майка ти разбра и те премести да учиш друго училище и това стана. Ама... Ама какво? Ама идвай тук сега,
тъй като си започна с въпросите, аз сега да ти кажа на тебе, кои въпроси можеш да задаваш на мен и кои въпроси можеш да задаваш на майка ти. Слушал те, тата. Така, въпросите, които можеш да задаваш на мама са следните. Може ли да изляза? Кога е време за сън? Какво има за ядене? Кога е моя ред? Мога ли да играя на PlayStation-а? Мога ли да ходя на гости и мога ли да си поканя някой приятел на гости? А въпросите, които можеш да задаваш на тате, са къде е мама? И? Какво и? Няма и, това е. На фризьор ли беше? Как позна? По цвета ли? Прическата? Не. Липсват ми 200 ле от портфела. Хайде да ядем! Мамо, аз ядох при Гошко. Стефане, ти яде ли нещо? Яде ли нещо? Не ме имитирай, бе! Не ме имитирай, бе! Ох, пък ти си толкова прекрасна и толкова те обичам, че ще ти купя нова кола. Да, ядох. Стефане! Какво ме? Колко време се къпеш? Източи целия бойлер. По толкова правиш. Ти като се къпеш, главата миеш ли си? Е, къпя си я, що за въпрос? Къпеш си я ти. А сега си представи, че имаш две глави. Абе... Габи? Да? Ти какво ще правиш, ако утре умра? Какво? Ако утре умра, какво ще правиш? Ми, Стефчо, със сигурност ще бъда съкрушена. Естествено, ще страдам. Сила. Се омъжиш ли? Не. Никога? Не. Никога няма да се омъжиш. Е, сега така като го казваш, не знам, че съм толкова държиш, може и да се омъжа. Колко ще издържиш? Ми, знам ли, година. И, ще спиш с него? Ми, сигурно, мъж ми е все пак. Ще ми е. Тук е в нашото легло. Ми, къде бе, Стефане? Ще му дадеш, ще носи моите дрехи. Ами виж сега, ако му стават, що не? А пушките ми за лов, ще му ги дадеш ли? А, не. Добре, аз това не мога да разбера. Значи, ще спиш с него, в моето легло, ще му дадеш моите дрехи, а пушките ми ще няма му дадеш. Що той е рибар? Ко? Дуда! Уху-ху-ху! Ела, мама, дуду. Атрокси вазитромектото. Защо тото? Атрокси вазикто, но тото, но кото, но Атрокси вазитромектото цин, тото мецин. Не, атрокси ва трокси мез. Стой, че това ще нашко горе ще загуби това тъпо лекарство. Атрокси вазитокотоксо. Добре. Какво беше? Ами, що ли ми подаваш? Ти подавам аз.